Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. 30 януари, сряда. Овен. Днес сте обзети от тревожност, причинена от изостанали задачи, които трябва да приключите до края на деня. Притесненията ви са безпочвени. Заредени сте с достатъчно сили и увереност, за да се справите както винаги отлично. Провеждането на разговори, свързани с финансови договори, няма да ви донесе полза. Телец. Заради невъзможност да вземете правилното решение, свързано с работата ви, сте ненужно дистанцирани от хората от обкръжението си. Избегнете финансова загуба, породена от задължителни, но непредвидени разходи, които ще окажат влияние и върху вашата стабилност. Близнаци. Раздразнителни сте и непрекъснато създавате повод за конфликти, които изнервят околните. Предложенията за полезни промени на работното място са свързани с бъдещи трудности, затова е по-добре да не ги приемате. Привързаността и нежеланието да се примирите с мястото, което заемате в момента, са причината да си вредите. Рак. Желанието ви да се противопоставите на колегите си ще ви донесе само вреда. Уверени сте в силите си и знаете, че нямате трудности, с които да не се справите в този ден. Въпреки това сте напрегнати и несговорчиви. Работете упорито и гонете целите си. Лъв. Трудностите на работното ви място са свързани с желанието ви да бъдете състрадателни и да изслушате оплакванията на ваш подчинен. Ще си спечелите врагове сред ваши бивши колеги, които не са успели да измъкнат облаги от вас. Неистовата им омраза е породена от завист заради професионалните ви успехи. Дева. Засиленият стремеж към печалба, който е причината да се займете с задачи, по право принадлежащи на ваш колега, ще ви спечели неприязънта му. Не се вживявайте в критиката на колегите си, ако е градивна, по-добре замълчете, помислете върху думите им и си направете верните изводи. Везни. Ще се наложи да работите повече от обичайното, но пък удовлетворението от постигнатото ще бъде вашата награда. Успехът е с търговците и производителите на хранителни стоки. Имате възможност да покажете новите си стоки и да ги предложите, защото качествата им ще бъдат оценени отлично. Скорпион. Не е изключен конфликт с началниците ви заради отказ да се подчините на тяхно разпореждане. Желанието ви да се противопоставяте на всички ви вреди. Поведението е типично за вас, когато сте засегнати. По-добре е да не спорите заедливо, а да се примирите и да се заемете с задълженията си. Трудът ви ще бъде оценен и поощрен. Стрелец. Избягвайте срещите и запознанствата. През целия ден сте напрегнати и склонни към заяждане. Ако се налага да провеждате срещи с делови партньори, ще се изнервите допълнително, защото не сте във форма. Не пропускайте възможността да подпишете готовите финансови договори. Козирог. Избягвайте деловите срещи, които не са планирани и не позволявайте да ви свързват с хора, дошли изненадващо на посещение при вас. Целта им е да дадете обещание за спонсорство. В края на деня ще сте отхвърлили с успех служебните си задачи. Водолей. Видимата завист на неприятели и неочаквани трудности пречат на активната ви работа. Не допускайте финансови загуби. Ще избегнете неблагоприятните последици. Не са изключени и конфликти с началниците ви, заради неразумни промени, които колегите ви са наложили във ваше отсъствие. Риби. Не е във ваша полза да пътувате. Имате достатъчно задължения на работното си място, които трябва да отхвърлите. Обмисляте нови възможности за професионални изяви, които противоречат на вашия морален кодекс. Дневният хороскоп е изготвен от Елена за зрителите на телевизия Черно море.